Опозицията във Венецуела организира референдум по проекта на президента Николас Мадуро да промени конституцията. Допитването в неделя обаче е със символичен характер, като целта е да се увеличи натиска върху Мадуро във връзка с опита му да консолидира властта си. Гражданите на страната ще трябва да отговорят на въпроса дали искат предсрочни избори. Вотът има за цел да постави под въпрос и легитимността на Мадуро на фона на задълбочаващата си икономическа криза и на антиправителствените протести в страната, при които загинаха почти 100 души. Без съмнение, организаторите на референдума искат да делегитимизират Конституционното събрание на Мадуро, но искат и да се види на чия страна е по-голямата част от обществото. Желаещите да се включат в допитването могат да направят това в около 2000 центъра в цялата страна. Вероятно обаче референдумът няма да предизвика промяна на правителството или да разреши политическата безизходица. Мадуро определи гласуването като незаконно и безсмислено. Същевременно той провежда своя кампания за официалните избори за нов парламент на 30 юли. Задачата на новия парламент ще бъде да пренапише конституцията на страната и да разпусне държавните институции.